Елате с мен заедно да направим поръчка за бабин ден. С мен се свърза една много мила дама, която имаше конкретна идея за изляти свещи в страхотни стъклени чаши, с столче, разбира се, почна се и търсенето и веднага след това се захванах за работа. Заедно избрахме едната свещ да е с аромат на ванилия, другата на канела. Вие можете ли да отгаднете аромата на третата свещ? Ако все още гледаш това видео, това е знак, че и ти си в търсене на красив, луксозен и ароматен подарък, който може да се съчетае не само като свещ, а като нещо повече – емоция, стил, красота и уют. Всяка ръчно изработена свещ от нас предава именно такава емоция. Затова не се чуди, свържи се с нас на лично съобщение, за да изберем заедно любим аромат и красив дизайн. Слагаме страхотни предложения за 8 март, както и в любимите ви гондоли. Напишете в коментари кой стил ви харесва повече. Последвай ни за още. С опция "Вземи от място" град Варна. Подкрепи малкия бизнес като споделиш.